Здравейте, аз съм Димитър и съм част от Игрикаски. И щях да ви попитам нещо, но... Ами попитай ги, де! Добре, де, ще ги попитам. Понеже още се уча да задавам въпросите. Та да ви питам, какво ще правите в сряда вечер? От 19 часа. Защото аз ще бъда ей тук. Морско казино Варна. Заедно с нашите приятели от Be Mindful. И какво? Какво бе? Обясним. Заедно с останалия екип на Игрикаски и нашите приятели от Be Mindful. Ще ви разкажем за това как се задават въпроси, има ли правилни въпроси и най-вече ще си говорим много, ще се запознаем и ще играем. Кажи им да се регистрират. Бързо! Да, това щях да забравя. Регистрирайте се, за да си запасите място. Ще ви очакваме в Морско казино Варна 19 часа в сряда. Очакваме ви. Ех, че си значи...